Петте ни пръста съответстват на петте основни вътрешни органа. Драсането на малкия пръст е полезно за дълъка, безименния пръст за белите дробове, средния пръст за сърцето, а показалеца за черния дроб. Драсането на палеца е полезно за дълъка. Драсането на малкия пръст е полезно за дълъка. Драсането на безименния пръст е полезно за дълъка. Драсането на средния пръст е полезно за сърцето. Драсането на показалеца е полезно за белите дробове. Драсането на палеца е полезно за черния дроб. Поддържайте тази поза по 5 минути дневно. Всички вътрешни органи ще получат тренировка. В долния ляв ъгъл има линк към масажура за пръсти Хорнстайн. Можете да си купите такъв, за да го вземете вкъщи, ако е необходимо. Кой не знае ползите от чесането на пръстите си? Използвайте масажура за пръсти Хорнстайн по 10 минути дневно. Здраве по всяко време и навсякъде. Моля, следвайте инструкциите подолу. Палецът съответства на врата. Масажирайте палеца си по-често през сухите есенни и зимни сезони. Масажирайте показалеца и средния си пръст, тъй като те защитават сърцето. Масажирането на средния пръст ще ви накара да се чувствате комфортно и ще подобри качеството на съня ви. Масажирайте безименния си пръст. Ще се чувствате добре и ще се възползвате от това, защото той съответства на емеридиана на тройната горелка. Емеридианът на тройната горелка управлява енергията и жизнеността на тялото. Масажирането на безименния пръст ще ви даде дълбоко чувство на релаксация. Масажирайте котрето си, тъй като то съответства на емеридианите на сърцето и тънките черва. Емеридианът на тънките черва управлява усвояване. Масажирането на котрето помага за по-добро усвояване. Масажирайте всеки пръст за около 1 минута. Слушай, каза ми приятелят, използвам този масажен валяк за пръсти често, защото пиша много всеки ден. Понякога пръстите ми се чувстват неудобно, сякаш са разделени на сегменти. Можете да масажирате напред-назад по този начин. Тогава ще се чувствате много отпуснати и дори зоната около палеца и показалеца ви понякога може да се чувства почувствителна. Нали? Просто използвайте този масажен рулер с върха на пръстите, леко го натиснете и търкаляйте и ще се почувствате невероятно комфортно. Работи и ако си подрязвате ногтите. Невероятно практичен е. Всеки пръст има различни акупунктурни точки. Използвайте го за масаж, когато имате свободен момент всеки ден. Това е достъпен и ефективен уелнес продукт. Искате мека, гладка кожа? Нанесете първо крем за ръце, особено след домакинска работа или работа. Ако кожата ви е болна и възпалена, просто масажирайте така. Нежният натиск носи истинска релаксация. Двата малки рулерчета са изработени от висококачествена удобна дървесина. Масажирайте и се отпуснете удобно и лесно. Подраскайте показалеца си и вижте колко чист ще стане. Подраскайте средния си пръст. Ще забележите колко страхотно се чувствате. Подраскайте безименния си пръст и усетете как тялото ви се отпуска. Подраскайте котрето си, раменете, петите и гърба. Подраскайте палеца си.